Du siehst schon, das wird sehr schön wirken, dieses Blaue. Okay, ja. Okay. Okay, gut, dann mache ich alles voll. Moment, Du hast dieses Blau. Genau. Hier. So kommt die Welt über Zürich und Shanghai nach Kosovo. Ja, das stimmt. В момента сме в краварника. Тук е бил обора за кравите. А отзади, където са овцете, си е стария овчарник. Горе с стая за такане. Вече съм подготвила и стъна. Той ще бъде качен горе. А тя подготвя второто си идване, за да се учи да преде и да тъче. Няма нужда да го мисля деня, нали, като кажеш как да го прекарам. Той направо си ме повежда, води си ми хора. Точно като полагаме килима, тя трябва вече да мисли как ще изглежда отдолу. Защото това, което вижда, ще бъде затрупано от такава камара вълна. Всъщност много пластове вълна са отгоре, за да може да се стигне дебелината на килим. Започнах да го уча в Германия, в една школа по плъсти, защото исках да се науча на качеството на занаята. Виждах как хора работят с вълна, но никога не знаех колко е достатъчно, кога едно изделие е готово. И в това там 3-годишно обучение се започна с материалознание. Чакайте да ви покажа нещо много интересно. Защото хората като кажат вълна, особено при нас, понеже по-грубички сортове се използват, все си мислят, че вълната е груба. Направо нищо подобно, вълната е абсолютна нежност. И тук съм си направила каталог, в който са сортовете. Hier habe ich die Wolle, so wie ich es dir gezeigt habe. И съм си изработила от всеки един сорт, квадратче, в което може да се пипне, може да се види. Ето тук са едни немски овце и тяхната грубост и съответно и физиономиите им, защото за мен всичко има лице. Много си обичам животните. Ето ги. Това са едни английски овце. Както им е климата, така са им и овцете. Та там, като се започна от това материалознание и се стигна до архаичното пластене. Едно време са пластели без сапун. Особено там, където няма как да се изплакне вълната. Доста по-трудно е, защото сапуна слепва и пързаля. Някоя, по-грубата, си е от моите овце, по-финната все още я поръчвам, си я внасям. Сутринта пристигна пакет от Германия, да слизахме с овцете, да я взимаме. Тоест това, което положим допълнително на килима, ще си бъде от наши. Ето това е от нашите каракачанки, които действително са една невероятна порода. После ще ви покажа моите двечки. Това вече е изпрано и напластено на вълна. Това е една много хубава техника за създаване на вегетариански коши. И за мен начин да си направя спомен от нейното първо руно. Това е бебешкото руно на Дара. Ето го слънцето, как се е играло по руното. Ето я, когато е с кадрици, каква красота става. За мен това си е най-необятният материал. Ето ви камъни от вълна, пълни с лимец, които идеално се комбинират с една софра, подреждащи ги около софрата. Това също е вегетарианска кожа. Както е постригана, трябва да ме я пострижа добре овчаря. И я полагам върху вълна и я напластявам. Тя се запазва. Така всяка година мога да имам ново руно. Та там го научих, но тук събрах знанието на хартия, как се е случвало. Защото в Германия не знаеха, че ние полагаме плъстите огледално. Често там работят с едни материали, които се наричат предплъсти, докато ние ги полагаме с тия фитилчета. И за тях беше изключително интересно да видят и узнаят тия символи и да ги включат в собственото си творчество. Затова и това ми беше дипломната работа, тая юрта с килимите, защото исках да кажа как и ние сме дали нещо на света. Понеже България е изгубена в този занаят в големия свят. Малко сме като с азбуката. Но сега вече е известно и
Хора като нея просто благоговеят пред плъстите ни. Може би в търсенето на по-хубавия живот, на по-лесния живот, хората са загубили красотата на билото. Тоест, 30-40 години занаята е бил изгубен. Някъде между 50-те години е започнало изгубването. И тогава се появява един човек, Райко Сефтерски, който хуква да разпитва бабите по селата, да търси парчета плъсти, които междувременно са се озовали в свинарници, в кокошарници, под нощовите. Хората не ги ценят, не знаят какво да ги правят. Режат ги на парчета и си хранят животните върху тях. Да спасява мотиви, да записва символи, защото във всяко село все още е живеела по една жена, която е знаела какво се веже на сватба, какво при раждане на дете, какво е при годеж, тия специалните символи. И благодарение на това, всъщност сега е възможно да го подхванем отново от някъде. И това ми е много важното, защото сме много малко в България останали. Много малко. Обаче, както Тяо доказва, тя сутринта започна да се учи, нищо не е невъзможно. И висшата й цел е от други ден сутринта да си тръгне през хвойна с килим, който да й краси дома в Цюрих. Ето тази летящо килимче от България. Ето ги тук. Тези ръбове. Това са жътата за живот. Тук е пътечката на човека. Ето е пътечката на Тияо. Напред, без край. И градините на небето и земята, защото каквото горе, такова долу. Всяка мома е трябвало да има такава плъст, преди да се ожени. Бащата ги е заръчвал предсватбено. Идвали са драндарите, изработвали са ги. И после е било част от чеиза. И първото, всъщност, брачното ложе е била плъст. И после, когато се роди бебето, заченато на тази плъст, люлката е слагана над слънцето, за да пази бебчето със силата си. Това са овнешките рога, мощ и сила по килима, като знак на слънцето. Ето това тук са домовете на хората. И тук обикновено има като 3 издънчици за наследници. Благопожелателно са много деца. Едно наричане има от Монголия с кобилешко мляко се пръска. И тези, които са го пластили, залавят ръце и го благославят. Всъщност описват процеса на валене. Казват, че съкровище на моята родина, направено от най-ценното. И го наричат да пази и го пръскат с тия капчици мляко. И след това започва пластенето. Като го наричат молец да не те пипне, да си, колкото ти си здраво, толкова да са здрави всички. Това е така един много хубав момент след изнорителното нареждане, защото аз виждам как тя цяла вечер тук има работа. Казвала съм им, че може да си работи до сутринта. Нейният шанхайски дом е сега тук. Това е била мъжка работа. Пътували са от пролет до есен, за да могат да работят по дворовете и са ги наричали драндари. Майсторите. Много трудоемък, тежък занаят, защото в Копривщица не са правили малките килими, които сега правим демонстрационно, а са мерили стаята и са правили килим директно колкото е голяма стаята. Да кажем, стаята е 4,50 на 3,50. Толкова са огромни плъстци. Като се има предвид, че един килим се свива почти 2 пъти положеното, след като се наплъсти, може да си представиш, че те полагат една площ от около 8 квадрата, за да получат 4. И след това, като го навият и го напоят с вода, това е една много тежка маса за придвижване, за валене. След всеки килим си като минал през шкурка, понеже при валенето то минава през целия ти лакът, защото всичко трябва да се свие така, че цветовете, шарките, всичко да си остане на мястото. Понеже инак ще променяме символиката, а то всяко е символ.
понякога. Друго весело с нашите килими е, че се полагат огледално. И ако не прецениш, че това, което слагаш долу, после е горе, може да си объркаш буквите, цифрите, да четеш наобратно. Или както е казано за тези килими, каквото горе, такова долу. Това много ми харесва. Центъра е Слънце. Слънцето, което да слезе в новосъздаденото семейство. С това и ми казват и слънчевите плъсци на България. И в момента тя рисува нейното си слънце. И това са вече всякакви игрички. Просто да покажа, че вълната няма граница. Това е кокошката Кокора. Всичко си има име. Чакайте да ви покажа едно любимо дете тук. Мария Магдалена. Косата й също е от вълна. И цялата тя е скулптурирана от вълна и съм облякла с вълна на децата. Защото така някакси ме като вечната майка. Много обичам и деца, и животинки. И като създавам неща, много обичам те да са малки, нежни. Добре. Всичко ми е интересно. Много ми е хубаво да ги уча тия нови неща. Да видя с какво са бойдисвали хората. Как с зелева чорба са закрепвали цвета на тия килими. Няма такава красота.